Здрасти, брат! Най-уместните мемета в интернет пространството относно коронавируса. В това време ме последвайте в социалните мрежи, за да сте винаги наясно с битовизмите от моя живот. Вижте сега какви уникални мемета роди уеба през последните седмици. Как да си мием ръцете при пандемия? Много полезно ръководство. Първо пускаме водата с уста, за да не пипаме с мръсни ръце. Второ избърсваме всеки пръст с малка кърпичка за по една секунда. Трето използваме зъбите си, за да премахнем каквато и да е мръсотия изпод ногтите. И четвърто, изчистваме си ръцете в главата на лапе. Аз ще спазя всичко от това, изглежда дяволски правилно. Аз мисля, че мога да издържа 3 седмици карантина и правителството БАМ! Дай 4 плюс на уно! Това не ми е смешно, направо ми е черен хумор. Хората вече откачат и си мислят, че щом някой се закашля, той със сигурност е коронясал. Аз, опитвайки се да задържа кашлица, без да предизвиквам паника, не мога да се изкривя така и да искам. Интровертите, които чакат да свърши карантината, за да може хората да се махнат от къщата им и те да са сами отново. Този интроверт тук конкретно ми изглежда нещастен, но със сигурност има извратеняци, на които карантината им харесва. Как се чувстваш, когато вземеш провизии за семейството си сега? Да, не е лошо, то така или иначе само зомбита по супермаркетите няма. Аз се описвам напълно с това меме в момента. Училищата затварят ден 1. Изолация ден 26. Тук порасналият Дани Радклиф малко ми прилича на наркозависим, но нека да отдадем това на карантината. Новините за завръщането на делфините в Италия родиха специално веб-творчество. Делфините се завърнаха в Италия, междувременно в Чернобил. Делфините се завърнаха в Италия, междувременно в Полша. Междувременно в България сигурно Бай Тошо ще се върне. Откровено трябва да ви кажа, че аз съм развълнуван. Аз, отивайки при фризьора си, когато карантината свърши. Тук майтап няма, вече моя бретон така или иначе ми влиза в супата. Това тук са родителите на децата, които ядат капсули за мялна, знам го. Добре бе хора, как отивате до магазина с шнорхел или с някакво подобие на абажур ли? Аз не знам. Сериозно, нямаше ли по-човешко решение? Не, нямах предвид и превръзка. Татко ми, опитваш се да обясни как COVID-19 е дело на 5G. На тази поредна световна фейк конспирация се връзват и много българи, моля ви не дейте. Ден от карантина 35. Играя уно с петела на двора. Нищо чудно. Карантина ден 42. Направих кучето си на сарна. Уоу, уоу. 2019 това е просто жалкар, който не излиза 2 седмици от вкъщи. 2020 това е корица на списания Time и човек на годината. Всички сме герои, ей. САЩ по време на истинска пандемия, САЩ по време на пандемия по филмите. Да, верно е, че САЩ го отнесоха много последните седмици и заболелите там скачат с невиждани темпове. На този фон Китай се хвалят, че имат по 40 заразения, колко това е вярно, аз не знам. По принцип, комунистическата природа е тук там и някъде да послъгнеш така лекичко за някои цифри. Що за политика е това? Що за курс е този? Аз, четейки за коронавируса 30 минути след като съм се заклел да не чета никога за коронавируса отново. Аз лично бях така първите дни, след което установих, че това ми чупи мозъка на две, след което спрях. Ден 6 от карантината, котката ми продължава да се чуди защо съм вкъщи след 8 часа сутринта. Предполагам по-добре да си котка, отколкото да си куче и да те извеждат по 7 пъти дневно всички роднини до 7 коляно, ти ще бахтисаш. Когато карантина най-после свърши, но ти имаш социални умения на вафла. И дават изцикления Шрек. Да, първите дни ще е зор, това е ясно. Когато всеки отиде в парка и намери за невъзмутимо това, че някой друг е направил същото. Еми да, нямаше как да минем без Спайдермен. 2019-2020 Батман вече играе шамари от дистанция. Тук само истинските уебаджи ще разберат. Бързо ли кара господин полицай, съответно шофьора подава своята карта и дава една туалетна хартия, което очевидно това вече са новите 20-ки на пътя. Добре, това е доста черно, но поне на мен ми стана смешно. Когато умреш от корона в Китай, но се переродиш в Испания. Добре бе, виж бе, виж колко е тъжно това дете. Това е велико просто. Аз, правейки кръгчета в квартала, само за да избягам от жена си. Щастлив Матю Макхонахи. Когато карантината свърши. Еми да, нищо чудно, като свърши карантината, сме толкова сраснати с диваните ни, че въобще да не ни се излиза. Тук за мен това е един от най-тъжните постове. 6:30 сутринта е, тя е с пижама и чехли
пиеща чаша вино и учеща сина си как да кара колело, ето как винаги ще помня какво всъщност е била карантината през 2020. А ние се сърдихме на 2019, човече. Началото на април, края на април. Да, без излизанки толкова. Симптомите на COVID-19 включват липса на вкус. Феновете на Ариана Гранде. Да, те нямат общо взето какво да губят. Представям ви кадри и идеи как може да си прекарате предстоящото лято 2020. На прозорци, на покриви, вече който си има и по-голяма тераса, е ударил джакпота. На финала ви издавам една малка тайна. Може би сте видяли препоръката на господарите как да се разхождаме в парка, като лекичко заобиколим препоръката на генерал Мутавчийски. То не е и препоръка, то е разпореждане всъщност. Шок! Сензация! Аз разполагам с пълните кадри и нека да видим кой е мозъкът на тази много ефикасна, но леко кринч идея. Освен с чувал, лесно можеш да влезеш и в кашон, за да не олекнеш така от разходката си финансово. Да, позапълнихме време, посмяхме се, поговорихме си и се дръжте, още малко остана, всичко ще се оправи малко преди да поудеем всички. Цъкнете един сабскрайб на канала ми за още по-голямо изпростяване с класа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.